И здравейте хора, днес ще играем Fortnite. В Fortnite се чуете какво ще играем ли? Ще играем в турнира Bronze Silver Gold на дуота. Ако ви хареса този клип, може да се абонирате, да лайкнете и приятно гледане. Представи се. Здравейте хора, аз съм Кики и да, аз съм дуото в момента. Да, защото няма с кой друг да го цъкам. Тия колко точки са, бе, първите? Брат, тия как са 1222 точки, бе? Базикаш ли се? За максимум 5 игри. Брат, леко да чилна, тай стига. Хора, вие може да го видите. Това не е много добре. Ама не, това беше за малко. Не очаквайте да направим Виктори. Въпреки, че в темнейла съм сложил Виктор Роял и съм писал Easy Win. Но не сме от най-добрите, даже изобщо. Да, ще видим какво ще се случи по-скоро. Да. Ще видим. То ние не сме... Ние не играем турнири за пари. В смисъл не е нужно. Не искаме да станем прота. 172 бие тази помпа. Как бие 100, е? За забава играем. Аре, бие с Хикс Да, дръпваме, нали? Добре, дръпвам с Хикс. Добре, къде ще кацаме? Значи... Не бих скочил там. Не бих скочил там, затова бих скочил тук. Аз нали тинкснах на бъз древър, добре. Ще ти кажа кога да скачаме. Да имаме перфектен дроп. Скачай, гледай право надолу. Добре, това не работи. Гледай право надолу и мисля, че ще имаш перфектен дроп, но не съм много сигурен. Кой на бизнес-станцията направо кацнах? О, има хора с по-хубав дроп от нас, мисля, че. А, не, по-тъп са. С по-тъп дроп от нас, защото не скачат на нашата локация. Виж. Аз скача. С какво се маркира, бе? Остани тук. Не, бе. Кой е Йордан? Не знам, един мой приятел. Добре, той лефна. О, синчест. О, ес! Кой спане? Златен Хоул Твистър. Но проблема е, че нямам помпа. Ау. Дай ми помпа, моля те. Яло тук. Дай помпа, бе, дай помпа, бе. Яло тук. Тенкс. Това твоите ли е? Не, сега видях на земята. Добре. Имаш ли малко патрони за помпа, защото имам само 4. И аз имам само 4. Ето още 4. Добре. Тенкс. За нищо. Да, изкачу на влака. Няма смисъл, защото там може да има хора. Дай да дадеш кама, може би. Нямам и аз помпа, идва някой. Да, виждам ги. Дуса. Ох! Това ми наби много. Ако там помпа жестоко, значи. Ох! Нищо не съм им набил на двамата. Дето? Найс. Е тук отгоре. Ако можеш си про. Ако можеш без помпа си про, честно ти казвам. Е тук кемпи. Качва се при тебе? Нямам помпа, брат. Ако умреш няма нищо. Ако не е едно бях. Няма нищо. Връщай, лови.
Така се случи първа игра. Аз ви казвам, хора, аз ви казвам, че не сме най-добрите. Аз нищо не му набих на този аудио. Помпа ми трябваше, иначе ще го смажа. Така или иначе. Така че по-добре ми тя помпа. Следващата. Според мен трябваше да си я запазиш за тебе. А ти с какво го уби Да. първия? Първия го убих с някакъв Ranger Assault Rifle. Оня Assault Rifle. То не е за това се отрефа. От имаме една точка, представи си. Лудо. Брат, ако всяка игра правим по една точка, аз се отказвам. Нали? Годзила, брат, повярвай ми, ще убия. А ето е. Да. Освен да кацим тука. Път. Че там много хора, дали кацат и аз не знам, но Е, бъртове. там долу. Много е далече, малки. Да, така е. Или с маската ми да кацаме, или... Не, Чакай. няма смисъл. Е, тази станция. Но вид къде се появихте, бе? Не. Той това Assault Rifle, където си имала, е много гаден, между другото. Мисля, че с това добре. Какво да ти кажа? Къде си маркнала? Да, добре, не е зле там. Не, бе. Ох, трябва тази игра трябва да направим нещо по-яко. Да. Скачай. Проблема е, че не... Че... Не, бе! Брат, отказа ми... Не! Брат, Остана по... моля, за малко... Стрес. Дай по-скоро в тази къщичка, и там, тази къщичка, и там. Да, безплатно е. Имам оръжие вече. И аз имам оръжие. Помпа, ако им ще бъде... Отлично ще бъде, ако получи сега някаква помпа. наистина и аз така. Стой малко да се нагълтам. Пише тук някъде, че има чест, ама къде е то чест? Да, иначе. Така е. Какво да е? Where is this chest? Ето го, намери го. Къде? На тавана. Да. Ела да хилна. Идвам. Ела най-долу. О, окей. Имаш помпа? Неп. Но имам Assault Rifle и SMG. Имам само Assault Rifle. И там долу има хора. Да. Бизнес станцията. Оле. 30 му набих. Само един път 30. Айде ги ръжи. Там. Кракнат! Дет! Къде? Отгоре. Още минус 45. Помпа. Моля те. Не мога да дадеш към с някакъв Assault Rifle. Ох, то къде изчезна, бе? Ела ми, ако си тука, излез. Не си тука. Взимам си кила. Помпа. Помпа? Има ли още една? Не, сори. Чувам го. Ето го. 30. Браво, е. Има ли помпа? Ах, ти как няма да имаш помпа? Ох! Там е. Къде, бе? О, лагна ми жестоко. О! Живееш ли? Кики, Лагна ми жестоко. там. Лагна ми жестоко, брат. Живееш ли? Живея, ама лагна ми, честно казвам, жестоко ми лагна си.
иначе. При мен е Тук ли е? При мен е. Търсите. Нямам помпа. Бяга. Не бяга. Не да идва да ме ревайваш. Тила. Не Тя ми мога. помпа. Той ще дойде. Освен при тебе да се върна после. Че ми те... Честно казвам. Скъп Ако ми те помпа. можеш да дойдеш... А по-добре не. Тая къща ще дойда. Аз ще се върна за иначе ребут картата ти. Но просто ми трябва жесток помпа. То е при мене. И сега ще... Добре. Ей тук отгоре е. Отгоре. Гледа за тебе. Крий се. Аз ще се крия. Ми пречи, бе, брат. Какво е това, бе? Пи Биг Шилда на мястото на нещо. 2 точки сме, найс. 50 пинг съм ужас, 60 FPS ужас. Знаеш как ми лагна, брат? Не ми дай да мърдам. Дай, при мен се случва така. Ако можеш да се върнеш... Аз ще се върна с помпа. Там ли още? Не знам. Пробвай се. Не дай гършката. Там има човек, между другото. Дали, къде бе? Ей там при лута, ей там от ляво. Стреляй го, верно, това е да. АФК. АФК, стреляй го. С четвъртото оръжие. А така. Всяко съм крива. Брат, това е АФК, моля те. Не, той е бил лев на играта. Не. Трябва има... Там би трябвало да има помпа. Тръгвай да Трябва да бягаш. има. Потърси за помпа. Има. Майко господи мили. Ама не на това. Малекики, инвентарът е ужасен. Знам. Оправи го. Помпата на първо оръжие. Помпата. Вземи патроните, моля ти са. Така. Окей. Сега си оправи инвентара. Обаче имаш... Кой каш? Оправи си инвентара. Помпата на първо оръжие направи. Моля те. Бъде нещо такова, ще бъде просто. Пак ти е на петото. Остай. Там ли е? Не знам. Ма ще дойде за картата ти. Вземи помпа. Изкарай на помпа, найс. Дали ще сега още да кемпи там, брат? Да, в принцип. Здравей. Чуваш ли стъпки изобщо? Не. Добре, Дали са бокс? построй Ревна. да... Опа. Това де. Не сме видели. Служи кон отгоре и от... Добре, нищо така. Чай, че това не трябва да изгледа. Добре. 12 точки. Добре, така става. Сега трябва да си взема... Чуваш ли някъде стъпки, нещо, ау? Той ще се покаже иначе. Нищо не се чува. Добре. Перфекто. Окей, готов си. 15 точки сме на... Пак ми лагна така, бе. Чил. Не знам. Ама пак ми лагна така, тоше. Ужас. Брат, аз си представям си. Да е тук принципно още. Ти ли билди така, нали? А? Ти избилди така, нали? Не, аз не съм билдил. Аз живихме с хора, двамата сме. 18 точки Карим. Айде да ги ръшнем тия, къде се стрелят. Айди. Не! Това не го взимай този материал. Мискликнах. 2 точки. Аре, дай ми го. Плюс 20 точки, супер сме. 21 точки сме. 20. Там е. Стой, Буквално е там. не го виждам. Добре, Тук на... видях го.
отваря някакви тъпи честове. I'll make you happy, baby. 29 ног? Кикирашката е. Знам. Ох, майко. Не му набих нищо. Полека. Па, Мале, той е той е имбот. най-кривия! Ох, Просто билди, нищо друго не може. ох. Той даже не гледаше към мене. 23 точки. Абе, добре. Трябва да видим кой месец сме. Не, бе! Топ 28 000. Сега, ако пробвам едно нещо, ма не знам дали ще стане между другото. Че още снимаш, нали? Да. Супер сме. Да склабал. Тая ковица. Брат! Какво? Чай малко. Защо? Ми изписва, че не снимам. По същото време мисля, че снимам. Май. Слушай, ще да ям, брат. Не знам дали ще мога да продължа с Fortnite. Сега ли бе? Еми да, Не можеш ли по-късно? не мога. Хубаво, айде. Ай, То ще снима. Чао хора.